Здравейте хора, аз съм Расим с втори епизод от GTA с приятели. GTA с приятели. Тук сме с Юсеин пак и този път сме в паркура. И Юсеин падна. Решихме като тебе. Дали загубихме оръжията си? Не. Като излезем, пак ще ни ги върнат. Мисля. Yes. Аз направо ще изкача. Къде ще скача? О май гад! Умрях. Кой победи? Май ония буклук, дето беше с нас. Ти къде си? О май гад, някой е при мен. Чакай, ще го пробуда. Аз отивам да взема това Армагедон. Къде? Чакай, аз идвам. Телепортни се. Не, ще се видим там. Аз ще карам. Добре. Ще ти чакам. Пращам ти тъпа, защото колата ми е много... така. Yes! Аз не мога да влизам. О май... В какво се качих? Това е моята кола. Това кола ли е? Говори си. Айде, качвай се! Ето. Чакай. Дами и господа, това е най-големият самолет в играта. Качи се! Не става. Отиди при крилата! Под самолета! Не става. Ко правиш, бе? Без да искам, натиснал съм на F. Ей! Айде! Ей, тук ще отидеш. Ето, виж, ето къде съм, виж, и натискаш Г. Ето, видя ли? Готов ли си? Да. Излитам след 3, 2, 1. Вече сме в небесата. Дами и господа, това е най-големия самолет, както казах преди няколко минути. И се кара много трудно. Излизай на Какво ще правиш? Ще изкачам Що? с парашут. Не бе. Ще излезам горе. Но не твърде много, защото самолета не тегли. Ей толкова най-много. Чакай. Още става. Да става. Не става, вече се снижаваме. Аз ще карам още. О май гад, колко бързо с 400 км в час. Ще завъртя самолета. Хайде. Мога да успея. Ще е круто. Успях. Хайде, дигни. Yes. За първи път го направих. И аз съм го въртил. Какво? И ти си говорител. О май гад! Самолета се взриви.
Ха-ха, имам Къде парашют. си телепортни се? Ти си телепортни. Аз съм с ид 28. 28. Хът. Айде, качвай се, ще направим малко паркур. А! А! Следваш ли ме? Паркур! Давай, с мотор. Следвай ме. Ома г! Мотора ми се преобърна. Гледай как стоя. Чакай малко. Обърна се. Нищо. Скачам от този мотор. Ти стой там. Как е? Моят ще е черен. Не е пока. Моят е бял. Добре, така. На ръка. Яко. Моето ще е по-яко. Гледай сега. Това е. Чакай. Следваш ли ме? Следвам. Да знаеш, аз карам лудо. Уху! Знаеш ли какво? Много луди хора сме. Луди хора, луди хора. Имам една идея. Следвай Много ме. яко стана. Уху! О, бъга. Ела за жаст. Имам идея. Уху. Аз с нърга. Аз. Моят е зелен. Ти си още в колата. Айда. Гледай ме. Как карам? Не. Умря. Ха-ха. Аз все още съм жив. Жив. Скачам от мотора. Отвори парашут. Не. Аз умрях. И аз. Пак. Аз не умрях. Жив съм. Прати ми тъпа. Хайде, бързо намерих пак такава жипка. Хайде. Как да намеря? Аз взех от един човек. И аз намерих. От един човек оставил тук. Айде, бързо пращай тъпа. Идвам. Айде, бе! Ще гоним някой, айде! Той се измъква. Ето. Айде, бе! Ето. Къде? Ето тук. Чакай, остави го. Прегази ме. Качвай се, бързо, няма да се чакам. Айде. Айде, бе! Ето. Те са май двама. Млъкни, бе! Ще го хванем. Гоним синия. И хора, мисля